La situación política de Bulgaria ha cambiado mucho en el último mes. La día que la gente ya explotó y se cansó y ya salen a decir, ah, basta. Se observa, lo que digo, es esa energía que tiene la gente ahora de manifestarse, ¿no? A mí, mucho tiempo me volvía loco que yo escuchaba el decir, es así. Y cuando alguien dice es así, es resignarse y aceptar. Y bueno, y eso es muy... si no estás acostumbrado, entonces es muy extraño. Y lo que puedo decir ahora es que me parece que eso ya como que está un poco desapareciendo. Parece que ya la gente ya se cansó de decir es así. Yo soy Carlos, vivo 6 años en Bulgaria, bueno, un poco más de 6 años, y bueno, yo creo que la pregunta de por qué he venido a Bulgaria es para mí un poco atípica. No soy la persona, no te voy a contestar algo así como me fui de mi país en busca de una mejor situación económica o algo así. No es mi caso. Para mí era el simple hecho de que yo tenía ya muchos años antes de venir aquí el interés y las ganas de montar un restaurante. Yo vine, lo miré y dije, bueno, let's do it, let's try. Lo que pasa en los últimos 30 días aquí era algo que yo personalmente siempre anhelaba. Siempre me preguntaba el porqué, porque desde que yo he llegado aquí he tenido muchísimas conversaciones en las cuales, sinceramente, en el más del 90% de los casos, la gente me ha podido explicar con muchos detalles por qué las cosas en Bulgaria son como son, ¿no? La gente sabe muy bien el porqué de todo, el porqué las cosas son así. Y yo siempre me preguntaba, ok, está bien, perfecto, pero ¿tú qué propones? ¿Qué se puede hacer? Y siempre había una barrera una barrera imaginaria, pero que se construía en cuestión de segundos, así. La gente hacía así. Y ya como yo le preguntaba y era como si hicieran así. Y yo decía, ¿por qué no quieren? ¿Por qué no? Sí, o sea, hay problemas, ok. Pero ¿qué hacemos para solucionarlos? Y era como, yo decía, qué extraño, ¿no? Се вижда, че хората започнаха по някакъв начин да се осъзнават. Омръзна ни всички да ни манипулират. Винаги някой друг е виновен. Винаги има някой, който ще оправи нещата. Едно задкулисие, което вече и на обикновените хора, които не им се занимава с политика, с нищо друго не им се занимава, и на тях им мръзда. Значи всеки гледа своето нещо, работата си, бизнеса си, но има един предел, който чашата прелива. Просто няма как да се търпи.
съм решила, аз нямах избор да изляза. Аз се протестирам срещу. Протестирам за нормалност. Просто някаква морална и етична норма. Да успеем сега да постигнем тази оставка. Все се надявам, че ще си повярваме, ще успеем да се синтезираме като едно гражданско общество и ще бъдем много по-силни, ако това се случи. Оставката е по-скоро чисто символично, защото наистина няма значение кой ще дойде след това. Нали, властта си е власт в момента и не може да се. Съм наясно, че не може да се промени за един месец, нито за 36 дни, нито за колкото време ще излезем да протестираме. Тези хора, които са там, властта, партиите, моделът, е нещо, което не може да се промени за толкова малко време, но това, което може да се промени за това време е да си повярват едни хора, че могат да бъдат гражданско общество. Затова излизам всеки ден. Аз тук и днес, както и преди една година, когато затваряхме Орлов мост, протестирах за принципи и за конкретна кауза, и за основни граждански принципи. И протестите трябва да са такива за принципи, а не като тези февруари месец, където хората се оплакват, че сметките са им високи. Естествено, разбирам недоволните хора, които се оплакват, че сметките са им високи, но ние имаме нужда не толкова от икономическо подобряване, колкото от политически разстав. Вярвам, че дългосрочният ефект от протеста ще е много положителен. Този протест има много трудна краткосрочна цел. Тук не сме за да махнем едните и да сложим другите и всичко да се оправи и ние да отидем вкъщи да пием по три бири. Тук сме за да прекараме наново граници на допустимостта на действията на политиците. И аз вярвам, че този протест може да засили процеси, които да направят политиците по-отговорни пред гражданите, а не пред олигарците или пред партийния си шеф. Радвам се, че успяхме да се съберем толкова много еднакво мислещи, интелигентни хора на едно място, защото имам чувство, че досега някакси не осъзнавахме колко сме много всъщност. Просто се сблъскваме и с простотия и с всякакви други неща. И знаем, че има други хора като нас, обаче някакси не ги виждахме в купа толкова много на едно място. И ето сега всички, както виждаме, 20 000 човека вече сме тук и им писнал това, което се случва в тази държава. И се надяваме най-накрая да постигнем нещо с това излизане на улицата и изказване на недоволство. No es de protestar. La gente en Bulgaria es muy... Bueno, ahí ya tengo que decirlo con mucha claridad. No es que la gente no, sino es que la gente la han... oprimido. La han oprimido. Sí, cuando no has nacido y no has crecido así que... te han dado la oportunidad de decir tu opinión y que has nacido y has crecido sabiendo que siempre son otros los que deciden por ti, entonces como que ni sabes que existe. Y yo creo que esta gente joven de 20 y pico años, que deben ser una gran mayoría, yo creo que como no han nacido en ese sistema, ya han nacido un poco en otro sistema, ya crecieron y ya gracias al internet, en este, volviendo a lo mismo, se han dado cuenta que, hey, yo tengo una boquita y la puedo usar. Зависимо от интернет и всичките общности, които ги има вътре, което е много, много по-добро и много по-вечно. Общо взето, когато се борим с монополите, трябва да се борим и с монополите в медиите и най-вече в разпространението и в рекламата.
Това са пътищата, които влияят. Протестирам срещу липсата на политически свободи в България, срещу бруталното потъпване на свобода на словото, което се случва в последните години. Не протестирам просто срещу кандидатурата на Делян Пеевски за председател на ДАНС. Протестирам срещу кукловодите и липсата на прозрачност в публичните институции, което освен че е много страшно и отблъскващо на чисто морален план, е много опасно за обществото ни, защото оставя официалните институции без смисъл, което е половин стъпка до някаква много по-ужасяваща реалност. България от последните, от 2006 година е на 35-то място в класации по свобода на медии. В момента сме на 87-то място, 2013-та, след африкански държави. Протестирам тук, за да помогна на истинските журналисти, защото медиите са парцелирани, разпределени и истинските журналисти са притиснати в ъгъла и те не могат да се справят без нас, без гражданското общество. И протестирам, за да засиля раждането на това пусто гражданско общество, дето го акушираме вече 20 години. По принцип медиите като четвърта власт в момента е твърде увързана, твърде зависеща. Останалите три власти помежду си са също твърде зависими, също е трудно да бъдат пробити. Те би трябвало да се контролират една друга, но това не се получава. И затова трябва в това уравнение, в тези четири власти, да влезе и обществото, да влязат хората, да влезе гражданското общество. Hay que preguntarse por qué la gente no es violenta en Bulgaria. ¿Por qué no hay conflictos así de verdad, que la gente empiece a tirar botellas o algo? ¿Por qué no pasa eso? Los búlgaros son gente muy pasiva, que tiene algo muy muy bueno. Muy, muy bueno, porque no hay que usar la violencia, no hay. Pero tiene la desventaja de que si se malinterpreta, puede ser y que ha sido mucho tiempo, a mi punto de vista, es algo muy fuerte de decirlo, pero produce letargia, tal vez. Със сигурност са миролюбиви. Това е определено. Дали са миронастроени е друг въпрос. Протестите не трябва да падат на езика на политиците. Ако политиците искат да се бием, ние не трябва да го правим. Смисъл, ние не трябва да влизаме в тяхната риторика. Ние мислим по различен начин, говорим по различен начин, имаме различни виждания за света. Ние не смятам, че трябва да запалим парламента, за да се промени нещо. И искрено се надявам протестите да успеят без да се случи това нещо. Hablando de Bulgaria es simple y llanamente que no sean los mismos, que sean otros, que haya nueva gente, new faces, que le ofrezcan al pueblo nuevas protestas. No es necesidad ahora de ponerse a escoger si este es mi color o no. Дивиш ми колор политик. Да гласуват хората по-умни следващия път и нещо да се промени радикално. Просто по този начин много продължава. Това е мафия. Hasta las últimas elecciones que han habido, ¿no? Si tú conversabas con la gente y preguntabas y el... ya sabes por quién vas a votar. La mayor parte de gente te decía no voy a votar. Y eso me lo han dicho a mí ahora, y me lo dijeron en las elecciones anteriores, cuando salió elegido Boyko Borisov. La gente decía, o la política no me interesa, o te decían, todo es lo mismo, votes por quien votes, las cosas van a ser igual. Това да направиш добро да има смисъл, това да направиш усилия да имаш смисъл, защото нещата се поставят на една плоскост много неприятна. Че... И това става порок на цялото общество, че каквото и да се направи няма смисъл, защото някой друг решава и някой друг решава въпреки тебе, без да те пита. И решава по един безкрайно недемократичен начин. Нови партии, нови
осмислена с нови, младо поколение. Най-накрая тези, които от, поне от както аз си спомням въобще, че гледам телевизия и ги виждам едни и същи лица, че ще вземат да се махнат, най-накрая ще позволят на нови, млади, интелигентни хора да застанат на тяхното място. Замислих се покрай избора на Певски. Това е травестия, цялото нещо, няма въобще защо се коментира личността. Аз не познавам моите депутати, аз не познавам депутатите, избрани от мой избирателен район, без значение дали съм гласувал за тях или не. Не знам вие дали ги познавате, между другото. Ще кажете ли пред камера дали ги познавате? Аз също не. Това е проблем. Това е проблем, защото когато Станишев или който и да е, който е с топли връзки с олигарсите, защото са му дали едни пари и го държат по някакъв начин, влезе и каже на обикновения депутат: ти сега ще гласуваш, както аз ти казвам, депутата няма причина да гласува по друг начин. Обаче с модерните средства ние можем много лесно да имаме контакт с тях и много лесно можем да запитаме познатите си депутати и нашите депутати, без значение, че ние конкретно не сме гласували за тях, те са получили нашия глас. Ти защо гласува така? Ти защо не беше там в залата, когато се гласува Пески? Когато депутатите знаят, че ще има някаква форма на масова обратна връзка, вярвам, че те ще имат повече сили да се изправят срещу олигарсите. Yo creo que sí, que eso es directa o indirectamente una estrategia creada hace ya muchos años. Creo que muchos búlgaros lo saben y lo dicen, que por ejemplo aquí se hizo mucho en contra de la educación. Está claro por qué, ¿no? Porque solamente la gente que tiene una educación, digamos, mediana, está en la capacidad de hacerse su propia opinión y decir: no, esto no, yo quiero esto. Pero el que no tiene educación, el que no sabe, entonces no se informa, ¿no? Entonces es difícil, entonces lo tienes mejor donde. Смятам, че се наслагва излишно всякакво напрежение етническо. Смятам, че се вкарват много неща в обществото, което не би трябвало. Хората се разделят на пушачи и непушачи, създават се някакви проблеми, които ги изправят един срещу друг. Турци и българи, пушачи и непушачи, граждани и селяни. И това също трябва да спре. Налагано с умишленост да се има една омраза, която да има конфликти между нас и да трудно да се разбира. И, нали, аз непрекъснато казвам, че се потрисам от това, че протестите са изпълнили с националистически знамена и хора ме правят, не валя, това са национални знамена. Все пак аз се плаша. Това е моята емоция. Страх ме от това. Lo que yo creo es que, y también lo tengo que decir, que no solamente veo algo así en Bulgaria, eso pasa en muchos países. Pero lo que yo creo que el problema no es la política, el problema es la actitud de uno y cada uno, de lo que está en la cabeza, de cómo de levantarse y proponer y decir qué es posible hacer. Y ni siquiera hay que saber. Ese es un problema más grande, porque a veces uno tal vez se traba porque no sabe si de verdad lo que él cree es lo que hay que hacer. Y pero te lo digo así, y yo digo en español, qué mierda, porque no importa. No importa, porque solamente si te equivocas vas a saber si era lo correcto o era lo falso. Hay que proponer ideas en el campo en el que uno trabaja para mejorar ese campo. Y ya está. Por ejemplo, yo cocino, ¿no? Yo trabajo con productos alimenticios y me interesa de dónde vienen. Entonces, si más o menos trato de saber de dónde vienen y quiero saber cuánto ganan los campesinos que lo producen,
y si se desarrolla un como una cadena de información, sabiendo qué pasa con un, por ejemplo, con un tomate desde el momento en que sale de la tierra hasta que se sirve aquí en un plato. Започването от ето такива сбирки, каквито са тук зад гърба ми, асамблеи за пряка демокрация, в които хората идват и всеки един казва какво е неговото мнение, как вижда промяната, какво иска да се промени, някакси започва да се обсъжда и с течение на времето с много сбирки най-накрая се ражда някакъв консенсус. Това работи, макар и много бавно, макар и, как да кажа, неприемливо за политиците, защото политиците си така, вие нямате искания, вие не знаете какво искате, нали? Но ние се опитваме да им обясним, че това е процес, който тече и че това ще се роди бавно и постепенно. Те нямат търпение, защото са хора на заплата. Имам и доста конкретни идеи и доста конкретни действия, които биха могли да се променят. Занимавам се в медийната сфера, имам идеи и за нови медии и работим с приятели по подобни проекти, работим за изграждане на гражданско общество, работим за чистота на информация и такива неща, но не знам докъде ще стигна. Силите ни стигат до някъде. Yo veo que globalmente va a haber un cambio grande. No por gusto está en tantos lugares del planeta viendo casi lo mismo. Yo creo que ahora es el principio de algo que va a demorar tal vez algunos años, pero ya empezó ahora el cambio. Hablando en Bulgaria, yo creo que pase lo que pase, va a ser mejor de lo que era. Трудно ми е да повярвам, че няма хора, които да не искат да помогнат на България. Лошото е, че никой свестен човек няма да се забърка в политиката и в управлението. Аз не виждам някаква реализация, въобще не виждам някакъв път. Много е страшно. Много е страшно. И за вас, младите, просто съжалявам много, наистина. Много ми харесва. Много ми харесва. Цяло лято няма проблем. Но сега съм тук и съм искрена и съм готова да остана, докато нещо не се, не знам колко време. Просто наистина искам нещо да се промени и искам да бъде чута. Защо трябва да има време? Аз мисля, че това е непрекъснато. Той нормално след 2-3 седмици спадат протестите, но като има повод излизат пак. И това е хубавото, че не може да се изчерпа, защото ние не зависим вече от мети, които са купени от Илян Пеевски, от Илян Мастерто. Много е сложно. Много е сложно. Но надявам се да има някаква светлина. Много бих искал. You fight for you, for yourself. You know, you are not fighting that someone else do something. You are fighting for you only one way. I can't expect somebody else change my life.